моето време, нали, като рок, такива балади, и тя една песен на Скорпион и аз, тя вика, мама, не намалява, вика, ме увеличи, вика, това от нашото време. Точно! Дует Авеню. Точно така, Авеню са, те са... Стенли ли беше там или пък? Не, то едно време беше в това певеца. Знамам при теб, че не мога да... Аз също много аз обичам такова да ви кажа. Години наред аз не мога да... Мокрище. Батален. За как те живеят една... Вилич Мокрищ. Село Мокрищ. В момента. Да, сега. О, много. Хомгаз. Само че аз трябва да снимам тук знака звъничко. Само може по-бавничко. За американците. We're in Звъничево, My Village. Моето село. My Village. Има газостанция тук. В центъра там ще слезе. В центъра, добре. Ето, картофи се продават, зеле. Колко време сте тук? За кратко. А там колко живеете? От 20 години съм. Тая е такова 40 години. Значи била е на 18 години, сега ще навърши 60. Да. Да. И двамата са 66 набор. Да. Марки и Петя. Марки Пети. Тя казва, защото вика, мене те помна като дете, не тако, това, тако. Тя вика, заминах за тако и И да. А той му беше много интересно, като го карах, онай път в това, като го карах, Да. тук ли искате да го? В центъра вдясно някъде ни хвърлете. Тук ли да бъде? Да. Тук е идеално. Оня ден, като го карах, Където ви е удобно. В сутринта 3:30 за това, за летището и знаеш какво сияние имаше. Имаше една луната. Беше, Върху летището. Не, като пътуваме по магистралата и той му беше много интересно. И снимаше всичко. Като мене. Снима един такова, кажете го да е, камион.